Хидрологически бюлетин. Изпълнителната агенция за проучване и поддържане на река Дунав в Русе дава следните сведения за нивото на реката в сантиметри. В българския участък на реката: Ново село плюс 100, спадане 15. Видин плюс 168, спадане 14. Дунав. Всякога, когато чуем това име, невидими пръсти удрят по струните на всяко сърце. Дунав е връстник на вековете. Колко събития, определящи съдбата, колко дела и трагични и славни са се разигравали тук, и достойни за тях декорации са били ето тези брегове и тази река. Това са думи на обичания български писател Йордан Йовков, посветени на най-голямата река в Европа, която тече от запад на изток и минава през 10 държави, седмата от които е България. Прогнозата за идващите 2 дни. В Русе спадане 5 см, очаквано ниво до плюс 86. В Силистра спадане 9 см. Всеки ден Българското национално радио в 15 часа ни напомня за Дунав. Освен на български език, чуваме бюлетина на руски и френски, официалните езици на Дунавската комисия, която се грижи за международното корабоплаване по реката. И макар наглед скучната информация да вълнува само речните капитани, тя е неизменна част от ритъма на дунавската поема, с който живеят нейните брегове. От устието, където река Тимок се влива в Дунав и започва българският участък на реката, до Силистра, където голямата река окончателно напуска България, тя е многолика, а бреговете й са очудващо разнообразни, редуват се села и градове, защитени природни обекти с удивителен животински, растителен и воден свят, като природните паркове Персина и Русенски лом, резерватът на езеро Сребърна и защитени водни зони като Калимок Брашлян или Малък Преславец. Добър ден, казвам се Ива Георгиева и съм екскурзовод в Природно-научен музей Сребърна. Музея е отворен през 1983 г. на 31 октомври и е създаден за да представи птиците, които се намират в резервата. А именно това са характерните кадроглави пеликани тук за резервата. А по 470-те гранични километра на реката между България и Румъния има и стотици малки и големи острови. Всеки един от тях, особено по-големите, е един малък свят, обитаван от корморани, чапли, лебеди, чайки, пеликани и още десетки видове птици, земноводни, влечуги и насекоми. Температура воды 14 градусов 60. Температура воздуха 13 градуса 2. Прогноз уровня воды на следующие 2 дня. Русе понижение 5 см. Търговията и придвижването по реката не престават, независимо дали във Видин, първият голям български град на бреговете й, хората се радват на местния панаир по повод празника на града и честването на Свети Димитър. Така е и докато в отсрещния румънски град хората се подготвят за зимата. Archeva plus 2528, Os 13, Taureau Sévérine plus 735, S4, Corabia plus 36, sans changement, Tchernavoda plus 5, S8, Archeva plus 104, S6, Galas plus 147, S9 et Toucha plus 95, S4 cm. Мохач плюс 232, повишение 3. Безден плюс 80, повишение 2. Апатин плюс 144, повишение 2. Земун плюс 234, понижение 2. Точно търговията и стоковите потоци придали на Видин и на по-големия Русе облик на първите съвременно и европейски изглеждащи градове, в които по фасадите на сградите и красивите паркове сякаш витае духът на Виена, Будапеща, Братислава. За разхождащите се по крайбрежната алея, реката е успокоение и красив пейзаж. За пътниците и туристите – начало на път или пристан. За рибарите е ежедневие и живот. За бизнеса – транспортен коридор.
а за други приключение или просто екзотика. Реката е транспорт, тя е прозорец, тя е средство за придвижване. Тя е възможност за обмен между различните райони по долния Дунав и в цяла Югоизточна Европа. Оряхово плюс 80 без 1. Никопър плюс 158 без 2. Свищов плюс 95 без 3. Къщата ни беше на пристанището и ние сме свързани с Дунава. Не знам как да го определя, обаче кръвно сме свързани с Дунава. Има сведение, че тук местното население се занимава само единствено с риболов. Заедно с развитието на риболова започва и усъвършенстването и на лодките, тъй като те са неизменна част от риболова. На времето поминъка такъв беше. Поминъка беше с риболов, се занимава. Баща ми беше само рибарен години наред. Та още малко като малки деца. Единствената игра за нас бяха да си правим корабчета малки от дърво, вързани с канап и край Дунава цял ден си играехме с това. Никопол плюс 158 понижение 2. Свищов плюс 95 понижение 3. Русе плюс 91 Фериботът при Никопол не спира да снове до отсрещния Турну-Магореле. Там, в най-голямата църква, едно младо семейство скрепява пред Бога с клетва началото на своя съвместен живот. Докато в Свищов, хора от цяла Средна Европа са се събрали да си припомнят славното минало, когато Дунав е бил северната граница на Римската империя. И понеже Дунав е огромна енциклопедия, тя е като река огледало, която се отразява миналото и настоящето. Още от граничния град Кула, където се намира късно-римската крепост Кастра Мартис, да през Видин с неговата цитадела Баба Вида, Свищов и легионерският лагер Нове, Русе и античното пристанище Сексагинта Приста, чак до Силистра на изток и крепостта до Ростум Дръстър. Така че още в исторически план човешкото лице на реката е многолико, пъстро, а думите, които я характеризират, пълни с различна етимология и символика. Пристанището в Русе не престава да обработва товари, докато в Силистра централно събитие е шествието на чудодейната икона на Света Богородица. Особено важно е това събитие и за хората, и за църквата. Градът става резиденция на първия български патриарх Дамян, а през Второто българско царство – митрополитска резиденция и столица на Теодор Светослав и Иванко Тертер. Няма друга река на земята с толкова много имена като Дунав, около която да живее такова разнообразие от народи, етноси, религии. Джамията на Осман Пазвантоглу в Видин веднага ни напомня за това, както и полуразрушената там синагога. Разбира се, и красивите православни храмове, венец сред които е катедралата Свети Димитър. Така разбираме, че в големите градове има големи еврейски, арменски и католически общности.
По цялото поречие от село Връв до Ветрен живеят власи или румънци. Майсторът на лодки Аурел Иванов в Тутракан, например, е точно с такъв произход. Той е второ поколение пришелец, православен. Интересна малцинствена група са липованците. Руски старообредци, които днес живеят в селата около Силистра. Наричани са още казаци. Вечернята, като би камбаната за вечерния, идвам, се благословявам най-напред при попа, вземам благословията, той ми разрешава и казва, нали, Господа ти помага. Ако обърнете внимание, ще видите, че липованците са само покрай водоеми, край реки. Те не са се занимавали с земеделие. Преди се занимава с рибарлък, плетени на рогозки, такива работи. Край Дунав живеят още татари, преселници от Кримския полуостров през 19 век, които изповядват ислям, като край Никопол и Тутракан ще срещнете и така наречените алияни, вид шиити, наричани още казалбаши, които живеят в свои затворени общности. Алевилерин inancında hoşgörü var. Има едно основно правило при нас. Това е толерантността. При нас, алевиите, има любов към човека. Трябва да обичаш всички еднакво. При нас култа към... Ние показваме с песни, с игри, с маани и с иляеви камени и нефес. Така сме убедени, така са ни предали нашите близки и познати, наши деди. Със своя самобитен фолклор пък капанците ни напомнят за своите старобългарски корени. По благодата и човеколюбието на народите си, с когото си благословен заедно с Пресветия благ и животворящ Твой дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй. Отстрани от тях старата оная заблуда и изпълни ги с вяра, надежда, любов към Тебе. За Те величая, като се покланят, слава великото и възвишено ме хвали през всички на живота си. Нашите бащи и дядовци били са здрави, хранили са с хубави работи и най-вече виното, защото си е най-близко до кръвта и под свят. Но е живот. Това и кръвта е живот, и виното е живот. Това може би ни харесва най-много. Prévision valable pour les 2 jours suivants. Rosset tendance à la baisse 5 cm. Niveau prévu plus 86. Поредният плъскач бута шлеповете с товари по течението на Дунав. И ако столетия голямата река е била възприемана по-скоро като граница, то днес е обратното. Тя е място на обмен и сътрудничество. Освен десетките пристанища, през нея са прокарани множество мостове. 2 от тях са между България и Румъния. През 1954 година е открита сухопътната връзка между Русе и Гюргево. Плод на бързата индустриализация на двете страни в средата на миналия век. А през 2013 бе отворен и мостът Европа между градовете Видин и Калафат. Символ на европейското настояще и бъдеще на двете балкански страни. Румънският познавач на Дунав Щефан Ванолеско пише: Дунав образува с градовете и местата взаимни отражения, за да се отправи нататък, изпълнявайки възложената му мисия да осъществява европейски връзки. Реката превежда обикновения пътешественик през цялата история, по места с чародейна красота. Това ни носи в себе си дунавския свят, заслужаващ детайлно опознаване.